И какво става, хора? Аз съм Пламен Колев и сега ще правя доста лудо нещо. Ще си купя този Legendary Chest с 500 джима, защото няма. И ще им се падне задължително легендарна карта. Ето 9 лева. Така. 5 паролата. Опа. Плащането е успешно. Начисляват се 500 джема. И ето. И го купуваме. Дълъг! Фак! Е много тъпа легендарна. Нищо все пак е легендарна. И това е супер яко. И я слагаме веднага на мястото на някоя карта. На хога. И все пак имаме дълъг. Това е хубаво. И това е от мен. Айде ще пусна. Ще изиграя една битка с дълога, за да ви го покажа. И го знаете ли. Тъпа легендарна е. Можеше и Ice Wizard да ми се падне или Graveyard. Ще аз съм много доволен, ама хайде, какво толкова. Все пак е легендарна. Тук да го фризнем този ли. Пушкайте. И да направим як демидж. И мускитарката да го доуби. Да му пуснем. Скелета на арми, че е малко да усиля. Дълъг. Тук ми заминава колата, но не се стряскам, защото за сега го водя. Тук ще го запнем и те стават на по една стреличка живот. Сега ще атакваме лявата кола с Лони Фриз. 6, 7, 8, 9. Пускаме го. Фриз. Пускаме скелета на арми. И направим яко демидж по колата. Като се замина. Смисъл. И от тази страна ще му пусна. А тази вичка няма да направи свой обеден демидж. Ама този грозник ще направи. И удари един път. Ще за сега го водя. Ще му пусна един балон. Всеки случай. Така. Това беше добре. Тук. Скелета направим. И Witch, Wizard и Мускитар. Долу. Аз го бия вече, то няма смисъл. Каквото и да пусне, някак да ми вземе другата кола. 15 секунди има. Пък аз се защитавам. Добре, няма да мога на 3 купа да го взема. Но нищо. Долу. И видяхте за какво става въпрос. Картичката не е от толкова лоша. Прави победи и така. Това ви всичко от мене. Речо.